ще се продава ли българска земя на чужденци или не. Господин Христов, какъв е вашия коментар по тази тема, която стана толкова дълга, широка? Депутатите веднъж се оказа, че са гласували, а пък те не би трябвало да гласуват, пък после се отказали, пък не се отказали. Какво се случва с българската земя и защо толкова ефтино я продаваме, я предлагаме и я премятаме като палачинка от една институция на друга? Толкова ли не я искаме? Вижте, моята позиция винаги била следната. Аз съм против продажбата на българска земя за чужденци. Само че аз съм против продажбата и на големи количества земя, територии земя, на латифундисти. Добре, за чужденците сме против. Знаете ли, че има български латифундисти, които владеят по 1 милион декара? Аз съм за това земята да се владее от хората, които я обработват. И не е редно, защото аз имам село, хода и из България, и виждам как хората са превърнати от не само чужденци, и от български латифундисти в аргати. И получават по 200 лева на месец един каторжен къртовски труд. 200-300 лева на месец. Жънат, урат, сеят, копаят, а тези български латифундисти, те не живеят в България. Аз съм за това. Ако някой може да обработва повече земя, нека да си купи, да я обработва. Но не така да плащаш някакви мизерни суми на хората от село, а ти да живееш в чужбина, на Канарските острови или там в Щатите или където и да е, и да прибираш огромни печалби. Аз ще ви кажа, че тези така наречени европейски субсидии, които са милиони, стотици милиони на година, те отиват, 90% от тях отиват в 20 фамилии. Аз считам, че това не е редно. Че хората, които обработват земята, те трябва да се ползват от тези субсидии. Така че съм за това да се сложи един лимит на владеенето на земя. Чужденците да им се забрани, но и на българи, латифундисти, които са се пръкнали, те са, пак ви казвам, 10-20 фамилии. Те владеят в момента земята на България. Аз съм против това също. Добре, какъв да се ограничи владеенето на земя. Ако не можеш да я обработваш, откъде на къде ти ще прибираш печалби от стотици милиони, а в същото време ще плащаш на българските селяни по селата мизерни суми. Това не е редно. Не звучи справедливо, но какъв ще е изхода от това дело според вас? Какво ще стане? В Конституционния съд до броени дни ще се реши. Ако Конституционния съд е продажен съд, което, между другото, аз в прав текст, тъй като познавам повечето от конституционните съдии лично, имам така... Няма ли да ви се обидят така? Като... И да се обидат... им казвате. И да се обидат, това е техен проблем. Директно им го казвам, в няколко случая този Конституционен съд действаше по един изключително непочтен, непрофесионален, не искам да казвам продажен начин. Директно го казвам. Так, ако искат да се обиждат, ако искат да не се обиждат, но им го казвам в прав текст. Защото когато се гледаше омбудсмана беше сезирал Конституционния съд за член 417, където банките бяха приравнени към държавните институции, частни фирми да бъдат частни институции да бъдат приравнявани към държавата. Тогава Конституционния съд също взе едно йезуитско решение, пак наполовина. Виждам, когато беше историята с Делян Пеевски, отново наполовина. Тоест, сега ще видим как ще вземе това решение, но за мен Конституционният съд, той затова е конституционен, затова те имат абсолютен имунитет. Време е да забравят своите партийни пристрастия, своите ангажименти към този и онзи и да действат по съвест, като български граждани. Аз това бих ги посъветвал. Ако имат съвест и морал, нека да го направят.
Ако не, толкова по-зле за тях. Да Името им ще остане в историята и морал. с... Много хубаво пожелание. Сега обаче има ли справедливост в това? Българската обработваема земя да се продава 300 лева на декар или 30 стотинки на квадратен метър. Това нормално ли е? Естествено, че не е справедливо при условие, че в съседни нам държави земята е 10 пъти или 20 пъти по-скъп. Естествено, че не е нормално, но аз пак казвам, не е важно дали са чужденци или български латифундисти. Това няма никакво значение. Трябва да се сложи праг на владението на българска земя. Ако можеш да я обработваш, заповядай. Но не можеш да владееш 1 милион декара, да наемаш работници, на които плащаш мизерни средства, довел си ги до просешка тояга, а ти да прибираш стотици милиони на година. Не е справедливо. В една много тежка социална тема, защото подобно нещо се случва не само в земеделския отрасъл в България, той се случва в повечето производствени отрасли, минодобивната промишленост, примерно, знаем. През изминалата година намериха смъртта си дори работници миньори, които за 500 лева отиват и рискуват всеки ден живота си, защото на работодателя му е по-евтино да не укрепява мините, да не подменя съоръженията, с които се работи. На много други места също ставаме свидетели на подобни неща. Това явно е държавна политика по някакъв начин. Точно така, и тук вече въпрос е: редно ли е да има частни мини? Редно ли е да има частни язовири? След като видяхме какво правят частниците, те си спестяват всяка стотинка, искат да я прибират като печалба. Ами, да се отнеме правото на хора, на частни лица да притежават мини. Откъде на къде? А за нашите полезни изкопаеми само едно ще ви кажа. Аз тогава на времето го казах на премиера Сергей Станишев, имах конкретен въпрос към него. За златото в Челопеч. Българската държава, оставете, че ни троват, но българската държава получава 1,5% от златото, което ние добиваме. 1,5%. Във всяка африканска държава, дори най-западналата, концесионната такса е 30, 40, 50, някъде и 60%. Във всяка западнала латиноамериканска и африканска държава. Толкова ли нямаме национално достоинство, национално чувство да прекратим тази криминална концесия? Милиарди всяка година, говорят някъде за около 2 милиарда лева, потъват в джобовете на няколко частника от тази канадска фирма. Същото е и с сметта, същото е и с други полезни изкопаеми, същото е и с минералната вода. Вие знаете ли, че ако отидете в Горна баня, ще видите една чешмичка, която църцори, хората не могат да си наливат вода, а зад тази чешмичка има 2-3 огромни завода, които бълват продукции и правят пари за няколко частни лица. Откъде на къде? Защо държавата не ги използва тези активи, за да може да има пари за пенсии, за заплати, за социални нужди, за лекарства? В този ред на мисли се готви един проектозакон, според който ще бъде възможно продаването на активи от областните управители. Това по какъв начин ще промени картината и ще помогне ли така, че да бъде запълнен държавния бюджет по някакъв начин? По никакъв начин. Практиката показа, че приватизацията е един узаконен грабеж. Всъщност искам и за това което предлагат депутати. Какво точно представлява депутати от БСП, мисля, че 7 или 8 от тях, предлагат областните управители да могат да продават активи, до сега беше до 10 000 лева, сега им дават възможност законово да продават активи до 500 000 лева. Тоест да крадат. Това е директно, ви го казвам, областните управители да крадат. Да крадат за своите партии, да крадат за своите партийни ръководства, защото между партийните ръководства и избирателите на БСП или на ГЕРБ или на Атака има пропаст. Има пропаст. И точно това трябва да се промени според мене.
Ако ми позволите, искам да ви кажа и нещо много важно за застрояването в Разбира се, междублоковите думата е ваша, пространства. все пак сте и първи гост за 2014, така че... Ами вижте, решението на това застрояване е много простичко. Аз на времето го бях предложил като закон. Земята под блоковете и около блоковете да се дари безвъзмездно на българските граждани. Тук става дума за 90% от хората, които живеят в градовете, живеят в апартаменти, които са строени по времето на така наречения социализъм. Те са купили своите апартаменти в Люлин, в Младост, в Варна, Бургас, навсякъде, от държавата. Само че земята се води все още общинска собственост. Ако нещо стане с техните жилища, не дай Боже, земетресение и така нататък, техните жилища изчезват, земята остава общинска и приключва. Те нямат никакви права. Да не говорим за застрояването. Моя законопроект гласеше следното. Общините безвъзмездно, еднократно даряват на живущите в градовете, големите градове, земята под блоковете и около блоковете. С което прекратяваме всякакви спекулации, реституции, възможни бъдещи реституции и се приключва въпроса. Защо казвам безвъзмездно? Защото в момента чух главния архитект на София, но и на някои други градове, повдигат въпроса, че общините трябвало да могат да продават земята под блоковете на гражданите. И тук искам да се обърна към хората, които ни гледат. Уважаеми приятели, ако чуете някой наглец, кмет на София, на Пловдив, на Варна, на Русе, на Бургас, да ви приказва за купуване на земята под блоковете, трябва да вземете една здрава сопа и да отидете Ами, така е. Това е грабеж. Ако се сметне, говориме за няколко стотин хиляди апартамента. Да, всъщност помогне си само, за да ти помогне и Господ. От всеки един да вземат 500 лева или 1000 лева. Вие знаете ли, че става дума за милиарди грабеж, който в момента продажни, корумпирани политици мислят как да смъкнат от хората. И ще ви кажа още нещо за моя законопроект, който тогава не видя бял свят. Имаше един съвет по законодателство, който беше назначен от тогавашния председател на парламента Георги Пирински. Този съвет по законодателство, който включваше 20 най-изтъкнати юристи на България. Единодушно. И аз имам този документ, ако ме поканите някой път, ще ви го и покажа. Единодушно този съвет за законодателство написа в официално писмено становище и се подписаха тия хора, че законопроектът е полезен, необходим, социално справедлив, че той трябва да бъде приет от Народното събрание. Цитирал съм го на господин Пирински лично от трибуната на парламента. Показвал съм му това становище на съвета по законодателство, което той лично беше назначил. Господин Христов, Така че решението е много просто. Приема се този закон, земята под блоковете се дава безвъзмездно на хората, така те ще се грижат и за градинките, и за пространството около блоковете по-добре. И така няма да може всеки, който поиска нещо да строи. Разбира се, категорично ще бъде прекратено това застрояване, което започва да взима отново застрашителни размери, защото ми се обаждат много хора, които си спомнят на времето, че аз вие предлагате едно чудесно решение, което би ни запазило от презастрояването в и аз го среда. Подарявам го на днешните депутати. 240 парчета има в този парламент. Подарявам им го. Нито им искам авторски права, нито им искам хонорар. Ако има един единствен читав депутат, нека да отида в деловодството, да го вземе и да го внесе от свое име. Да се свърши работа, да се приеме този закон. Чудесен подарък за новата година. Уважаеми господа депутати, чухте, вървете, проверете този законопроект, който ви предлага господин
доцент Минчо Христов. Понеже сме на финала на нашето предаване Еко Арена, последни думи. Каква е твоята политическа прогноза за 2014? Какво ще се случи тази година в политически план, но нямаме много време. Минутка. Според мен хората вече си дадаха сметка, че ръководствата на политическите партии, говоря за ръководствата, не за обикновените членове на тези партии, тези ръководства на политическите партии трябва да бъдат изметени. И това може да стане единствено чрез избори. И аз съм сигурен, че на евроизборите, които предстоят буквално след 4-5 месеца, наистина ще има изненади. Тази политическа, аз не наричам клас, тази продажна политическа каста, която краде от хората и продължава да краде, и само ще ви кажа, тези наглеци и безсрамници от политическите партии лапат и продължават да лапат над 40 милиона лева годишно от така наречената партийна субсидия. Говоря за БСП, да, проблема с партийната ДПС, субсидия да си пожелаем да се разреши ГЕРБ. през 2014 година и такава да няма. Това наистина трябва да спре. Това наистина трябва да спре. Но тогава пък не рискуваме ли нашите политици да бъдат спонсорирани директно от, така да се каже, финансови олигархични кръгове? А сега от кой мислите са спонсорирани? Но сега и субсидия взимат и пак разбрах. Вижте законите, които внасят. Онзи ден, преди 2-3 седмици, се разискваше как да намалят данъка на хазарта с 20 или 30 милиона, но не разискват как, примерно, да премахнат ДДС на лекарствата, което ще облегчи болните хора в България. Тоест, политиците продължават да приемат криминални закони и последното, което е така като предложение, но нищо чудно да се приеме от този парламент, е водните дружества, всички водни дружества в България да бъдат вкарани в една водна асоциация от изключителна държавна собственост, да стане от... да бъде превърнато в частна държавна собственост, която да може да бъде приватизирана, т.е. активи за няколко милиарда да могат да бъдат откраднати от шепата и карти. Много ви благодаря.